Все още не е ясно дали партиите от Обединени патриоти ще се явят заедно на изборите за Европейски парламент. Това заяви председателят на НФСБ Валери Симеонов в предаването Свободна зона в ефира на телевизия Европа. Симеонов коментира и предложението на евродепутата от ВМРО Ангел Джамбаски да се проведат вътрешни избори в коалицията, чрез които да бъде подредена листата за евровота. По думите му обаче много трудно би било Волен Сидоров да оглави листата. Аз мисля, че тази идея също не е особено състоятелна. Да, което е Джамбаски. Джамбаски. Защо? Трудно ще стане това. Защо? Просто защото а, организацията, ако се спомнете в, на времето в тези вътрешни избори в СДС, доведе до доста противоречиви и отспорване резултати. И притеснявам се, че това допълнително би нажежило отношенията между трите партии. И то не само в <към> ръководно ниво, а и на а, така, ниво структури. Симеонов коментира и протестите в страната, довели до оставката му като вице-премьер. Според него, Министерството на вътрешните работи може да се справи по-добре с тях. А, това, на което сме свидетели в София, започващи митинги, обявени пред Министерския съвет, които тръгват в непредвидима посока, запушват Орлов мост, Лъвов мост, Раковски всяка друга а, посока, в която му е штукнало на организатори на организаторите, или по-скоро, то там няма и организатори на на а, шепата протестиращи 30-40 човека, те буквално тероризират София. Това граничи с тероризъм. Бившият заместник министр председател коментира идеята за създаване на Черноморски флот на НАТО. Според Симеонов, страната ни трябва да бъде предпазлива в подкрепата си за такава инициатива. В случая не мисля, че трябва да сме в челните редици на тези, които ще изразят искане за създаването на такъв флот, защото това ще бъде прието доста така недружелюбно, меко казано. И може да доведе до не само до санкции спрямо България. Според Симеонов, най-добре за България би било да се ограничи в общата позиция на европейските институции по отношение на конфликта между Украина и Русия в Черно море.